Следващите ми гости не мога ги опиша с думи, гледайте какво става въобще. Myself this way, love is ours, but in it now. All these words I don't just say, and nothing else matters. Trust the sake that I find in you every day for a something new. Open mind for a different view. Мурафети, дами и господа! Мурафети! Група, оркестър или какво? Оркестър Мурафети. Оркестър Мурафети! Заповядайте, моля. Заповядайте на